Кралство Норвегия е приело национална стратегия за адаптиране към промените в климата, която е основният стратегически документ, който страната изпълнява в областта на климата и енергията. Целта на правителството на Норвегия е да постигне нисковъглеродна икономика и иновативно общество с атрактивни градове и общности до 2050 година. Сега ще ви представим няколко добри примери от норвежки общини, насочили се към щадящо климата и околната среда развитие. Първият пример, на който ще се спрем, е от община Драмен, която работи за да стане по-екологична община, включително чрез намаляване на въглеродните емисии в проектите си за градско развитие. Общината стартира първия си пилотен проект «Зелено строителство» за изграждане на нова велоалея, като строителна площадка без емисии. Какво означава това? Това означава, че използваната строителна техника, като багери, камиони и други строителни машини, е във възможно най-голяма степен с електрическо задвижване. На строителната площадка имаме 15-тонен електрически багер и електрически камион. Разполагаме с трафопост и генератор. Времето за обедните почивки използваме за презареждане на батериите. Електрическият багер има голямо предимство, значително по-безшумен от тези с конвенционално гориво. С използването на електрическа строителна техника целим да намалим локалните въглеродни емисии с около 75%, както и да спестим почти същия процент горива от изкопаеми източници. Тъй като не всички машини се предлагат като електрически, това не позволява достигане на строителство с нулеви емисии. Следващия добър пример е от град Осло. През 2019 година се разработва и реализира пилотен проект в жилищен район Торгата в центъра на града. Това е инициатива между Норвежката пощенска служба, компания за управление на жилищна собственост, компания за доставка на контейнери за отпадъци и общината на Осло. Проектът включва замяна на дизеловите автомобили за доставка на стоки и продукти с по-малки електрически превозни средства. Малките автомобили се използват за доставки на пощенски пратки, колети и продукти до жилищата и живущите в район Торгата. Целта е да се ограничат емисиите на въглероден двуокис, да се създадат зелени и чисти жилищни пространства, да се подобри градската среда и условията на живот на гражданите в тази част на Осло. През 2021 година е направена оценка на приложения модел с цел да се определи ефективността на създадената логистична организация, да се изчислят спестените емисии, да се анализира безопасността на движението, взаимодействието между участниците на пътя и заетостта на градските пространства. Резултатите на тестовия период на проекта показват намаление на емисиите с 94%. Събраните данни показват, че има голям потенциал за създаване на логистичен център, хъб за доставка на стоки в централния район Торгата, за да се намали броя на превозните средства. Хъбът, който разполага с определен брой автомобили за доставка, регулира достъпа до улиците в определени времеви зони. Значително ще улесни дистрибуцията и доставката на продукти и стоки, което от своя страна ще има положителен ефект върху градската среда и климата. Регион Ставангер 50 години е водещ петролната промишленост. Необходимостта от промяна е изведена на преден план по време на петролната криза от 2014-2015 година. Така възниква проектът за сътрудничество енергийна столица, който се управлява от град Ставангер, Търговската камера на Ставангер и други по-малки общини в региона. Целта на проекта е да се гарантира позицията на региона като енергийна столица на Норвегия, като активно се привличат нови, иновативни и екологични предприятия и се създават зелени работни места в региона. Като част от проекта е създаден енергиен съвет с 30 топ лидери от енергийни технологични компании в региона. Ежегодно се организира конференция с участието на действащи фирми в областта на енергетиката, технологиите, представителите на политиката и академичните среди, за да се обсъждат въпроси, свързани с развитието на Ставангер като енергийна столица. Освен това, Ставангер разработва солидна екосистема за нови компании и идеи.
Разполага с големи работни общности, предлага програми за предприемачи и акции за рисков капитал, които са важни фактори за улесняване на прехода от петролна към енергийна столица. Резултатите са вече на лице. На територията на Ставангер са локализирани някои от най-атрактивните технологични компании в страната, работещи в индустрии като технологии за батерии, зарядни устройства за електрически превозни средства, дронове и възобновяема енергия. Рекорд, който е постигнат през 2021 година. Общо 3 клъстера от региона са получили сертификат Arena Pro, ниво постигнато само от най-професионалните и компетентни клъстерни организации. Трондхайм е третият по население град в Норвегия, разположен в централната част на страната. В изпълнение на националната политика за намаляване на парниковите емисии и превръщането на Норвегия в енергийно независима държава до 2050 година, община Трондхайм е предприела редица стъпки за постигане на тези цели. Един от множеството успешни проекти е разработването на приложение за мобилност в полза на гражданите. Модел, създаден въз основа на публично-частно партньорство. Мобилното приложение значително улеснява ежедневието на гражданите и гостите на града, тъй като предлага бързо и икономически изгодно придвижване в различните райони, чрез използване на алтернативни форми на транспорт. Как работи мобилното приложение? След като изтеглите приложението на телефона си, получавате достъп до транспортната система в града. Може да проследите къде е най-близката спирка на градския транспорт, къде има свободни велосипеди, електрически скутери и автомобили под наем. Така всеки лесно може да си направи план за пътуване. Апликацията дава възможност да се свържете с мобилно приложение или страница, откъдето да си закупите билет или да резервирате транспортното средство. Всеки потребител може да използва навигацията, като добавя филтри, да решава какво иска да види на картата в даден момент или да си избере дестинация и начин на пътуване. Общинското ръководство определя този модел като услуга на бъдещето в Трондхайм. Чрез мобилното приложение общината гарантира, че гражданите могат лесно и безпроблемно да пътуват както на кратки, така и на дълги разстояния, независимо дали избират кола, скутер, автобус или обикновен велосипед. В Трондхайм е създаден първия в света велосипеден лифт. Лифтът е инсталиран на стръмна улица, като по този начин местното население се стимулира да използва велосипеди като екологично превозно средство и в по-трудните градски райони. А от средата на 2019 година 12% от автопарка на градския транспорт е електрически, което води до приблизително 2 тона спестени емисии въглероден двуокис, което съответно допринася за изпълнение на мерките за постигане на енергийна неутрална община Трондхайм до 2050 година. Това са част от добрите практики, прилагани на местно ниво в Норвегия в областта на адаптацията към изменението на климата, от които могат да се възползват и българските общини.